Как според вас държавата би могла да подпомага българските творци, изпълнители, художници, за да представят България пред света, така както държавата заслужава? Аз имам доста така едно радикално мнение по въпроса за културата и за творчеството въобще. По простата причина, че никога не съм получавал държавна помощ за това, което съм правил. От помощ имат нужда със сигурност симфониите, музикантите, тези, които са в, да кажем, оркестри, като оркестъра на Националното радио, театрите, всяка част от българската култура има как да бъде подпомогната и на първо време трябва да й бъде обърнато внимание, защото тя се, някакси последните години, се е на опашката, нали, по приоритети. Като човек на изкуството, как смятате, че масовата култура може да подобри положението в България? Знаете ли, госпожо, това, което правя с тия деца, е идеален пример. Аз използвам моята популярност. Не претендирам, че тя е перфектна. Всички знаем, че аз съм така получил популярност по много различни начини. Но по някакъв начин децата приемат и се радват да видят човек популярен. Чуват го, като си говори нормално с тях, и когато той ги мотивира, не просто да им каже не прави това и не прави онова, защото така не се прави с децата. Когато им покаже пътя, било то спорта, било то музиката, било то хубавата книга, когато го направи заедно с тях, това е един пример. По време на тази предизборна обиколка някъде роди ли се идея за нов текст на песен? Ничо каза. Браво. Аз нямам навика да разказвам как се раждат текстовете ми, понеже те, както Стивън Кинг казва, вдъхновението идва от нищото. Така че точно предизборните обиколки не са това, което ражда текстовете. Това, което със сигурност виждам навсякъде, е, че има хора, наистина интелигентни, които се радват, че най-после виждат едно истинско обединение. И виждат, че има как да станат нещата, просто то зависи от всеки от нас. Ако ние ще сме благодарни на подкрепата на хората, не случайно аз съм дошъл да подкрепя моите колеги в Разград, защото сме от един отбор, защото, както виждате, не идваме с кортежите, обикаляме си нормално по улиците, така както сме правили винаги. И дори да имаме някакви недостатъци, е много важно хората да знаят, че сме в тази работа сме, за да почувстваме удовлетворение от това, че сме помогнали. Купуването и продаването на гласове е престъпление.